с мен Ванката от Legends TV BG отново. Днес играем GTA 4 мултиплеер. Вака, къде оттам, бе? Към летището. Обоснова. Сета, обозначи ми тук. Чакай малко, чакай, спри се на едно място и ми кажи, ти точно къде си обозначил да те прати, смисъл... Вътре в летището. Ага, вътре, ясно, да. Естествено си толкова тъп, че да го отбележиш вътре. Спри, и аз да си го отбележа. Къде да го отбележа? Отвънка? Добре, вътре, къде е там на Хикса, точно къде се пресичат двете. Да. Готово. И сега праща назад. Не мога да праща назад. Да, ето, готово, оправи се. Изпраща от тук. Човек, това беше някакъв бък. Добре, на колата нищо и няма. Красота. Има дръскотина. Иване, ще се връщаме. Абе, стига, бе! Добре, хора, къде е той? Ви казвам, че ми лази по нервите. За всяка една дръскотина търси на колата. Се прави, защото иска да си е поправя. Просто... Добре, Вака, започна да ти пръщи... Микрофона. Да, малко. Ма оправи ли се? Не. Добре, чакай. Сега как е? Да, оправи се. Добре. Тъпът. Давай. Беше боята ми, ей. Тъпата букса са базика. Буклук. Не, бе, Вака, не, бе! И моите простреля много брутално. Това беше без да искам. Аха, да, бе. То се стреля 5 пъти без да искаш, да, Не ясно. вигам правим на гъстия, коле. Нека. Така, ми се затвори предния капак. Добре. Трябва да ги запазим поне до летището, защото там трябва да правим стънтове, нали знаеш? Да, ама то там до летището наблизо. Има ли нещо такова смисъл за управяне на кола? Има едно наблизо. Ще минем през него. Не, няма. То там има коли, бе. Айде, малко по-бърже. Човек, дам пълна газ. И пак си бавен. Много Са бавен. легала, нали знаеш? Тук точно имам мисия, тук прави полицейското. Боже. Минах за воя. Видях. Тук точно е на това полицейско имам мисия аз. Така. На синглплеер. Тук много яко. Той е някакъв полицай, в смисъл, той не е точно полицай. Полицай се води, обаче е някакъв мафио. О, този мост много го обичам. Какъв стъп, Саше? Този мост го лайква много. Мале, как ти лагва? На мен Да. и на теб много ти лайква, божичко. Лайк. Боже господи, какъв лак стана. Да, мен играта ми се движи с 10 време, 11. Иначе от теб е лага. Идеално. Просто идеално. 11. Трябва да ти намалим резолюциите, човек. Какво беше това? Абе, брат ми е! Ви кажем Викам от Даям. Какво? Не! Ти ако знаеш моята кола на какво стана... Извинявам се за тази катастрофа, но стана супер яка. Много ми хареса тази катастрофа. И за какво се извиняваш, човек? За катастрофата? Защото много му изкефи. Извиняваш се, че те изкефило. Не знам. Да! Някой хора не ги кефи. Ти просто... Да, не ги кефи да... Боже, аз... Мале. О, Вака, ти направо си пътник. Да, моята кола виж просто за какво стана въпрос и твоята после ще ми кажеш. Някъде тук да има пейнт спрей. Не ми трябва пейнт спрей. Просто карай тъпата кола напред. Я засили малко, засили. Мани, че ще пострадаме. Ще пострадаме. Дай много да изфърчим през предното такова. Какво толкова? Да. Да ти казвам, какво Да толкова. не бъдем максималисти. Опа. Идиот. Добре, не стига, че аз... Оле, господи. Няма тук. Тук играта трябва да ти върви по-хубаво. О, човек! Ти гледаш ли клипа гледаш ли клиповете ли? Оле, да? Що?
Що е? Добре, защото да ти кажа честно, ще отплавам. Ще трябва да си намеря нова кола. Стига бе, човек. Знаеш каква катастрофа стана? И се забих и паднах в море. Добре, тук има кола, ела. Да знам, че тук има някъде имаше. Тук бе, отзад. Ох, къв си. Къде бе? Сета, аз ще ти намеря и ще ти кажа да дойш при мен. Да, аз си ходя. Тук има, Там имаше едно миниванче. Не миниванче, тук има едно друго по-убаво. Аз пея стъпака тръгнах по черния път. Айде, идвай да тук. Продължа по пътя. Чакай да си спра само от това да ми се махне, че ми е отбелязано. Или аз да е тафа тази кола, какво ще кажеш? Коя? Айде, идвай бе! Движа се максимална скорост. Боже! Какъв лак! Аз мисля, човек, тата, не. Айде бе, качи се. Така, ето го. Она кола е за теб, а пък ето тази е за мен. Идваш ли? Идвам. С каква кола? Добре, ти си... Сещам се с каква кола си и ако си е взел наистина, ти казвам, че... Оле, господи. Добре, там има една, която специално съм ти убил човека за нея. Добре, си изглежда нея, искаш хубаво. А тук ускори, там отпред има една рампа, чули? Верно ли? Не, мен не ме за рампата. Аз пък искам. Знам, че напред имаше на една... Оле. Аре направим едно дръг състезание, защото моята е много бавна и твоята е много бавна. Искаш ли? Уолрайт. Искаш ли? ли си, бе? Аре бе, човек, едно дръг, айде, моята. Миналия клип щехме... Не. Кога е така играхме, щехме да го направим и не го направихме. Айде, ела. Защото имаше някакъв и ти се гонеше с него. Ела. Гонката значение. Идваш ли? Ел тука. Тука. Ел тук е така, ще се качим. Не, дай от тук на там. Няма, е така, защото там има рампа. Аз искам точно от рампата. Как там има? Нищо, ел тук. Добра е от тук. Мала от тук да се такова, да се спуснем от рампата. Мисля е така да го направим. Аз сега съм ги виждал такива състезания. Е така. Оп. Чакай сега. Заните гуми е така леко. Добре, е така. Е така, бе. Чай. Айде, давай. 3, 2, 1, дай! Твоето трабанче! Ей! Гледай ти трабанчето имаш ти, човек. Айде от тук скачи напред направо. Давай. Оле, не можах да скоча точно на това. Иване! Умрях. Боже. Не, жив съм. Ох, и аз съм жив. На много малко кръв. Брат ми се, ако ми прецака клипът, ти казвам... Извини се на зрителите. Извинявам се, че брат ми ме кара да ходя да ям. Гледай какъв човек, мил брат имаш. Това е кеф. По принцип, без да го карам, ми изяжда филиите, а сега ме кара да ида да ги изям. Човек, то са грижи братчето ти за теб. О, мале, ето какви яки коли има. Един хеликоптер си вземе. Не ми скара хеликоптер, ето как коли си вземе. Е така. О, мале, каква яка кола си взех. Вземи си она, бе! Ще ти щупа тогава това. Гумите ще... Мамо, това минава точно над мен. Кофичка. Аз всякога е тази да вземеш ти. Вака, много ти благодаря. Как ли ти гумата? Не, майче. Аре, давай. Добре да не сме в тъпото летище, умръзнаме вече. Така, аре, ходим някъде другаде. Къде? Чакай малко да разгрея. Така, е от тука. Е така. Опа, е така. Как разгрявам гумите. Пом. О, гати стънта направих, който... Ела да видиш какъв камион обърнах. Не, това беше много яко. Защо винаги не снимаш тия епични моменти? Споках си гумата. Добре, човек, аз знаеш какво направих? Ей, този камион го обърнах. Не, чакай. Така изглежда добре, нали? Защо правя добре? Добре, това нямаше нужда, като паднах от това.
Време да излиза. Гледай какво прави колата. Ужас просто. Гледай каква е тази кола. Човек. Иване, ти ми я препоръча. Може ли да яхнем този голямия самолет, бе? Прой са. Не, то действително може и да може. Да, но аз от тук няма как да се кача, нали сещаш? Има. Мисля да излета, да е. Има. Няма да излетай. Като си такъв на вид. Трябва да има. Оле, мале. Май няма. Гледай го това на какво се качи. Като нова състезания, тръгнах с... О, боже. Айде сега се бегаме с самолета. Беги, бе, това е бронирано. Бронирано е. Но това прозорец е огромно. Я видя ще го Щупи ли го, бе? с едно рамо. Как го щупи, бе? Добре, ето един доста нереален случай в играта. Ако мина под самолета, какво ли ще стане? Я сега ще пробвам. Миналия път се гличнах. Я да пробвам. Това е като в бързи яростни. Човек, знаеш какво е? Знаеш какво става с това? Я чакай, аз да заседна там. Чакай. Не дейвай, чакай. Ой! Деян, той зави. Давай сега. Ти си. Чай, сега идвам да помагам. Не, идвам да помагам. Ето. Да, нищо не направи. Мале, какъв як човек. Камион имаш ти. Добро утро. То това взе да пуши. Добро утро, пиянице. Оле. Защо изхвърча от него? Добро утро. То не се запали. О, мага! Не, бягай. Оле. Моята кола е здрава. Да, забелязах. Моята кола умра, човек. Не, спри, ела, не видиш каква е. Гледай къв си тъп. Колата ми не вървеше, в смисъл, работеше си, обаче не вървеше. Да, сега ще гръмне даже. Да гръмне. Забележи какво ще се случи. Човек, аре да са кил, не ми да ходим някъде друго. Там пукнаха двете най-хубави коли. Тия самолети според мен ще можем да ги яхнем. Айде да си управляваме по един такъв самолет. То би трябвало да За става. мен този. Да, бе! Не става. Не може да не става. Не става. Не, аз не ти говоря за тия, за уния другите стават. Хеликоптер иначе става. Не, аз говоря за това. Няма да стане. Кой ти казах? Хеликоптер Ще и гръмнем вратата, бе. Ай, ходим да си... ще гръмнеш вратата. Ти си много тъп. Ай, ходим да си вземем такова. Айде, дай. Хеликоптери. Това е бронирано, бе. Бронирано. Не може да му щупа вратата. Гати граманните гуми. Да, Иване! Да не видиш някоя хубава кола. Тъпо. Вака, това мога ли да го гръмна, бе? Това тук, където е с бензина за самолетите. Не знам. Да! Виж, Вака започна да тече. Гледай какво става. Не мога човек да видя. От това ще е бая як зрив. Ако гръмна, бе. Това няма гръмна. Няма то. Иване, внимавай от този самолет как стреляш само. Гати як е самолет. Така да Това му хеликоптер. трябва само една бомба и гръми веднага. Еми аз имам. Ми хвърли му. А то къде е? Аха. Това ли бе? Добре сега. Чакай. Аз човек тук не разбирам как се завива на това нещо, о боже. Как се завива с това, бе? Управляваш го не с стрелките. Стрелките ги забрави, това не е Сан Андреас. Да, бе. Да, бе. Разбрах. А как да дам напред, бе? А? Как се дава напред? Така, дами и господа, сега ти къде си? Ела при мен на летище отново. Тук има едни супер яки руини, ела. Човек, какво има? 10 фрейма, 9, 10, 9, 11. Супер яки, какво? Руини, бе. Какви руини, бе?
Идви при мен, аз кацам даже. Добре, идвам. Аз сега излитам. О, човек, много маят, че това не мога да се науча сега да го управлявам по време на клип. Кое е? Хеликоптер? Нищо. Мързи ма, иначе мога. Ти летиш ли в момента? Не бе, кофичка. Ай, ходим до... Бъга не мога да го намерим сега. После си търсим бъга. Не бъга, бе. Иване, видях какво приземяване направи. Много яко. И съм жив. Така, дами и господа, сега тази заря специално за феновете на The It's Games Back Game. Гледай сега. Гледай сега. Аз си направим една заря. Абе, добре човек, не тази заря. Нагоре стрели, просто във въздух. Ти живя ли? Да. Гледай сега, във въздух. Гледай нагоре. Това като гръмна е яко. Да, точно. Юху! Юху, вече. Айде, ела. О, между другото, 25 абоната. И какво? Компот да ти отвора. Настигам. За 40 тия това. руините говоря. И какво е това? Гати китайския храм. На това може да се кациш, бе. Ми би трябвало, ай пробваме. Не може да скочиш. Потия. Трябваше да си вземем хеликоптерче. Благодаря, че взе бомбата пред мен. Бях гледал някакъв бък, хвърля някакъв бомбата и удря другия по главата. Верно. И он не пада на земята. Иване, точно при мен. На мене ми трябва повече от това, ама. Ого, ето го бе. Ето едната руина. Иване! Какво? Какво е това, бе? О, аз качим нагоре, то може, той има стълби. Стълби ли? О. Аха, има друг път. Има! А по тия как се качва? Съсе. Съсе вде. Айде качвай се, бе, тръкло. С шифта се качваш по-бързо. В смисъл, задръж шифта. Добре, ама ти си бавен. Как съм бавен, бе? През 2 минути спирам заради тебе. Гледай как се територия моя. Ехаш от тук се пусна. Пак се. Ти по-долу ли слезе? Или се качи? Добре, до тук добре. Иване! О, чакай, тук има още стълби. За нагоре. Не бе, човек! Паднах. До тук бе. Браво, бе, гений! Това са твоите умни идеи. Какви идеи? Като ти сам си паднал. Давай да стреляме с бомби, Ицо. The It's Games BG. The best idiot ever. Да. Айде, и аз паднах. Йоху! На същото място, където и ти, човек. Много брутално. Добре. Чудесен си. Така, поне сме на същото място. И кажете, кой е по-добър шофьор, аз или Ицо? Аз много ясно. Бях последно състезание, аз и ти за края на клипа. Направи го, айде левка и тук не искаме некадърници. Ау! Добре, О, чек, супер. Ох, аз направо ти казвам. Айде, аз съм вече лидера, гледай си работата. Къв си? Лидер. Бро, компота си отвора мале навънка, човек, как стана тъмно, гати мрачното време. И ти сега ще ми ходиш на такова. На тренировки. What the fuck? Какво? Нищо, кефа са как бомбите гърмат в водата. Нищо ново. Готини са. Тук има една яка лодка. Ти още ли снимаш? Една вътре. То не падна вътре точно. Абе, Какво викаш? още ли снимаш? Не бе, кофичка. Тега с тази кофичка, бе. Ти го измисли, ти си виновен. Добре, сега супер карс или спорт карс?
Какво да е? Еми, ти ще избереш това за края на клипа, така че нещо смежо дай. Значи И, спорт. човек, оная писта, дето аз вчера я пуснах, помниш ли? Кръглата. Дето имаше два рязки завоя. Да, бе, ясно. Кръгла. Оная яката. Като панелка където. Чува се са коя кола е най-хубава. Аз си вече избрах. Ау, със супер якия капак. Аз съм готов. Не тая! Какво е? Не тая писта. Еми коя? Давай нататък друга писта. Аз ще ти кажа коя. Еми коя друга? Там Опа. ма кефи изобщо вече. Давай, давай. Още един джойн. Коя писта, бе? Давай. Давай. Следващата давай. Натам. Та. Да. Върни, бе. Та. Добре. Хайде, пускам се. Добре, този пичага е готов, значи аз съм готов. Гад, човек. Ти нямаш собствено мнение. Не, кофе. Чай, че стих ще разлея водата върху клавиатурата, човек. Еми, Мале, ние го извяхме тоса. Още някой джойна. охо. Аха, ние сме го извяли. Аз го извях. Добре, И ние- явно ще пуснем още едно състезание после. Ми, добре. Той е лефна. Зарежи, няма пускане. Или пуснем. Мустчак. Мале, той е много добър. Яхе! Видя ли го как мина покрай трафик? Настрани, човек. Това е хак, нали разбираш? Не е хак. Настрани. Просто на две гуми караше. Това е по някакъв начин имаше... По някакъв Не го начин. Просто си го знае, то не е толкова. Давай. И веднага вика, това е хак. Еми, Че ти не можеш да го направиш, заради това е хак, нали? искаш ли да го направя? Може се прецакам. Еми, Нали съм на първа Може. позиция? На коя си? На първа. На първа си, на трета си. Не бе. Аз направих и гати якия стънт. Гати якия стънт, човек. Аз убих двама. С кола. Мен колата ми върви настрани, обаче аз направих много яко такова. Вие къде сте? Много ли ме водите? Той много ма води. И аз теб много те вода. Кога натисна? Нищо. Иване, по време на клип може не грубо така. Давай, това е много грубо, човек. Добре, защо по дяволите колата ми върви настрани и излиза черен дим? Ясно. Не се очуди, ако та мина. Тя вече не може да запали. Не се бъзикам. И аз не се бъзикам, че може да мина. От F to респаун. Добре, респауна ма! И сега какво ще ми кажеш, че? И как те респаунва? Ми задържаш F. И то те спаунва точно там, където си бил. Къде си взел последния чекпоинт? Къде Колата ти е тук при мен, аз тук ще я подмина. Старата. Тя човек не можеше да запали. Излязох какво? Мина го. Не, отново излезе той първи. Но той е много напред, аз не знам за какво така се бъгна. Сетих се кога това мабе, с големите завои, къде са блъска. Добро утро. Как спа? Зле. И сигурен съм, че всички твои абонати са някакви майнкрафтъри, някакви простаци. Добре, това какво общо имаше сега с играта? Не, просто винаги ми е било интересно, в смисъл дали имаш някакви други абонати. Да. Кои са? Хора, които принудих да се абонират. Човек, това е гъц изнудването. Не, шегувам се. Никой не съм накарал. Добре, значи Само им казах името, ако искате се абонирате и точка. Добре. Значи Демек си ги изнудвал, дал и си им пари даже. Да. Вака, аз имам шанс да те настигне, иначе. Да, абсолютно. Иначе... Ти къде се намира? Аз после искам да видя на клипа колко некадърно си кара, просто нямам думи. Що не можеш да ме настигнеш? Аз вече си спалнах нова кола, смятай, човек, че ти колко си назад. Много съм назад даже.
После пусни някоя по-нагъчка на такава писта. Достатъчно трафик има тук. Или та писта пак. Някоя друга бе, няма да повтаряме. Ти гледаш клиповете, какво по-чисто. Оле, господи! Колата ми е по таван. Опари се. Не мога просто да... Значи бърз съм, обаче като дойде време за спирането... Направо става ужас. В смисълта трябва да умееш и да спираш, ама аз не мога. Аз се разпълнах точно преди завой и изпуснах завоя. Верно? А, не бе. Ковчика. Иван Кофаря! Кофенски го. Ма колко е часа в момента? Гати, аз човек много се излагам в момента. То финишира. Не интересува. Олеле, майко, олеле, майко, олеле, майко. Естествено, дори човек признай си по-слабен шофьор си от мен. Поне на GTI. Не се занимавам просто, иначе. Дори човек, поне в клипа се занимавай. Добре, на следващото състезание ще ви издухам. Ма си вземам някакви други коли, ще пусна уния стари коли, да не са бързи. Ако е пак тази писта, няма как. Има. Всички късме са стари коли. Той човек къде ти си? трябва да разучиш, ако си финишираш, ма видиш. Какво викаш трябва да? Ако си разучил играта, ти трябва да знаеш коя е по-бързо от другата и... Аз сигурно утре ще го кача на този клип. Значи в петък. Даде в петък и утре ще снимам геймплей, ще кача един клип. Това е. И вечерта още един онлайн. Утре 3 клипа. Откъде знаеш, че ще играем утре онлайн, че да си правиш планове? Ако си свободен, да. Ако си свободен, ще си... Хора, гледайте как си прави планове изведнъж, значи това не мога просто да го промея. Бе, какво е да не си свободен, ще звънна на Google, той също е има. Кой Google? Едно че. Софиянче. Или беше пловдивчанин. Оня къде беше написал на фейса, там къде беше написал, и аз имам много яка, нали? Да. А абонирал ли се за теб Бърн? Ба, аз не съм му казал, ние не сме си говорили от миналата година. Оле, успех. Ти колко се познавате? Говорили сме веднъж, кога играхме лига. Ти си играл лига? От цяло лято. Цяло лято? Оле, успех. Та ти ли си с бясна скорост? А, не, бе, майка ми. Помисли, че ще ме биеш. Аз си спуках и гумите. Добре, сега. Добре, дай още едно състезание и спирам клипа. Така, спортни мъсъл, не. На същата писта. Ексклюзив, яко ексклюзив. Не, какво да е? С лодки. Не. Фри рейс? Искаш ли фри рейс? Какво е това? Бас отде го знам каквото. Абе, от тази до Б или някакви такива глупости е. Семията. Айде, това ще е. С тия колели. Да. И сега къде да е? Някъде друга. Някоя забатачи на писти искам да се сложа. И тук това много макеви. Ай, човек, пак ли бе? Не е същата. Не знам, че не е същата. И тогава, аре. Какво викаш, пак ли ба? Просто тази писта никога не ми е носила добър късмет. Ние не сме играли. Да, кой бе, не е дал ентър още? А? Кой още не е дал ентър? Никой. М, Той. Ма той си го махна и служи пак. Его бе. Оф, боже, господи. Сега в момента си гледам волана и си го чопла. Ма ти с волана ли ги играеш? Не, в смисъл чопла си тук това, емблемата на волана, защото ми е тук до мен. Ферарито. Не бе. Не, той волана действително ми е такъв. О, майко! Ако пес, той е много бързо е. Гати яката кола има този. Ти като моята ли имаш? Да, естествено, че си има изкопи. Гледайте го как се бута. Не съм с такава като твоята. Мерси. Нещо. Не, и пак във водата! О, този път не. Боже, миналия път на та
писта! GTA Race. Скочих веднага във водата и то път щях да скоча. Добре, май същото ще остане класирането. До финала. Ще видим. Аз съм плътно зад тебе. Оле господи, оле господи, оле господи. Плътно зад мене. Абсолютно плътно зад мене, да. О! Какво бе, нещо да не съм насрам. Enter first. Как бе? Той те мина. Добре, човек, дай по какъв начин тъпсат за такова. Ела да ми помогнеш. Гледай си работата. Сега трябва да слизам от колата ли какво? То няма как да се измъкне от тука. Има респаун. Няма как. Що Защото е? аз съм... Ето, оправих се. Добре, разгледай най-накрая. И да, напишете в коментарите, той не е мой профил, обаче все пак напишете, кой е по-добър флюр. Аз. Ох! Да, със сигурност. В момента действително аз направих голямата потия. Идея си нямаш как се От тапанарта потия се очаква. Какво? Първи! От тапанарата потия се очаква, точно така ти го каза. Това стана много яко, от тапанарата потия се очаква. И го минах. Какво? И го минах. Право нямам думи, човек, ти си много слаб. Да! И го минах. Да, бе, бая го мина. Бая го мина, само викаш и го минах. Той вика пау. И го мина. Опа, не можах да се обърна. Кой сега е? Номер 2. Аз. Какъв си тъп съше. Добре, той те остава, нали те гледам от одеве. От ли си да се оставя, бе? Оставя се, нали го гледам. На мапа. После ще види и на клипа, така че документирано е всичко, мой човек. Никой не се оставя, аз клипа го спрях. Да, бе. Не. Буклюкъл. Трябваше пак да скочиш в морето. Мани, не мога да участвай, че е сега, давай, тамбурни. Ех, значи не можа. Човек, колата ми е за респаун. И разпални. Да, Обърни се по капак и си разпални. да не съм, 10 секунди. да не съм като теб, бе. Какво? Първи! Ти не си добър човек. Как може да си първи, бе? Това за каквото оставя, бе? Никой не му оставя. Какво направи ти, бе? Човек! Да не казвам какво, че съм в ефир. Ефир! Оле, господи хора! Значи, той е вашия абонат. Човек, мълчи си! Аз казвам ли ви нещо за странния канал, който никой не гледа почти? Мамо, 42 колко? Колко? От 47. Колко? Между другото, това наистина стана бък. Положи да ги бориш там, като ти еш на абоната и излизат 50. Ху! И твоите, като ги бориш, и твоите ще излизат 30, повярвай. Няма са 22. Или 25 ли колко бе. Ще излизат повече. Аз си ги броя редовно. Излизат ми 45. Да. Още малко ги изкарай. Ние ако знаеш каква катастрофа тук направихме... Аз... човек, так му се изкевих, че съм първи. Ние много брутална катастрофа направихме с този. Так му се накевих, че съм първи. Първи, да бе. Го повярвам кога го видя. Не, казах ли ти? Оле, мале, това много брутално ми... Омага. Аз съм с нова кола. Мале! Сега ще гръмне колата точно когато ти минеш. Не, няма. Какво? Обърнах се по капак. Иначе е добре. Ето я, тя гръмна точно кога аз минах. То пичага ми се даваше в началото. После реши да ма мине, гати буклука. Дай, Ване, чакай ма. Дай ми аспирина! Ще ти дам аз. Аспирина! Аспирина. Винаги са лигавиш така, човече. Можеш и без такива. За кое? Добре, човек, аз съм втори, нали знаеш? Той не даже изглежда, пич. Аз съм първи.
Да. Добре, Хора, видяхте ли? Завърших първи. И не се любих. Така, и това беше от днешния клип. Дано да ви е харесало. Ако е така, харесайте го евентуално. Пишете коментар кой е по-добър шофьор. И абонирайте се, за мен е най-важното, и за Legends TV BG. До скоро!